Така, събота продължава чистенето на същата пътека. Много част на лишоярите. Затачен остана да долу, прекалено много. Но даже не можеш да видиш какво е пътеката. Много нещо. Много джунгла. Так, зрители, просто не се струва тая пътека. Много джунгла сало надолу. Няма смисъл. Не се заслужава усилията. Така. Ами, това е от разчистването поне за сега. Ако намеря някъде някаква пътека, която наистина се заслужава, нали? Тогава вече ще отида да я разчисти, иначе ако са такива пак нещата, не, не, няма смисъл. Ами всичко най-хубаво, бъдете здрави и това е. Всичко най-най. Айде започва. Хубавото спускане. И да стар, че е. Е, пътека пък. Здрасти! Oh,
Добър ден! Как бе, как ще се огледам? Това е противопоказно да се озърташ. Паси жената. Даже не погледна леко. Ич. Хоби. О, макефици, скупи столбички. Господ за разнообразие.